Нейната звезда за широката публика изгря тук, в ефира на BTV през 2008 година, като водеща на забавното неделно предаване «Без дрехи», а след това и като актриса в хумористичната поредица «Ала Минут». От 2 години и половина е майка на малката Дария. Леко е загърбила аеробиката, но за сметка на това преди месец се завърна театралната сцена с приятелския спектакъл «Щастие за двама». Какво е да жонглираш между майчинството, новите роли и леките физически активности? Ще научим сега от нашата звездна именичка днес, актрисата Таня Кожухарова. Танче, здравей, честит имен ден. Благодаря. Да си жива и здрава. Дай Виж Боже. Сега подготвили сме ти за тебе нещо хубаво. Какво сте ми подготвили? От екипа на BTV. Това преди обед искам да кажа. Ето, заповядай. Скромен букет за имения много ден. Много благодаря. Заповядай. Как ще го празнуваш въобще? По принцип, колко сериозно се отнасяш към имените си дни? Ами, отнасям се към имените дни семейно. Така обичам в тесен семейен кръг да си налееме по една чаша. Колко тесен? До двама-трима. До двама-трима, да. Та да не се излагаме. Да не гледат отстрани и други. Как си ти? Като цяло те срещаме в един вече нов етап от живота ти. След като Дария се е появила и е пренаредила всичко, предполагам. Всичко пренареди, живота се промени след нейната поява, но пък с нея дойде и най-хубавото нещо в живота, най-голямото щастие. Да, ти казваш, че днес се чувстваш в този период от живота си най-щастлива от всякога. Да. Заради именно Дария. Да. Разкажи ни, ние от началото на предаването те давахме за пример, така да се каже, с Хилари Слонг те сравнявахме, тя сега е бременна на 47, ти е роди на 42. На 42? Рано или късно е 42? Възраст на първескиня. Да, възраст на първескиня. Да. Рано или късно е 42? Да. Нито е рано, нито е късно. Зависи, божа работа, когато дойде момента, тогава. При мен дойде в по-късен етап от живота, но пък донесе най-големия смисъл в моя живот. Да, и това ти дава възможност ти самата да подходиш доста по-осмислено към това, което се случва. Ами да, ставаш, ти се променяш, характерът ти се променя, ставаш грижовен, ставаш отговорен, ставаш, променяш се. Смисъла на живота придобива друго значение. Кои твои черти от характера, да речем, които преди не си си харесвала или са така си пречили в някакъв смисъл, сега се промениха покрай детето? Ми, повечето хора не си осъзнават отрицателните черти в характера и аз имам такива, но с нейната поява, ето, започнах да разбирам, че в дадени моменти съм проявявала егоизъм към близки хора, гледала съм аз да се чувствам добре, мислила съм за себе си, обаче след появата на това същество, край, ти не мислиш за себе си, друг е смисъла. Ти си оцелила момента, така да се каже, и в друго отношение, предвид, че края на бременността и появата на детето е съвпаднало с всичките COVID ограничения, които изтърпяхме и които бяха парализирали много части от живота ни. И това ми беше най-големия страх, защото точно преди да забременея, много пътувах и много играех. И като забременях, казвам, аз ще играя до момента, в който ще рода, ще играя на сцената. И бях 4-ти или 5-ти месец бременна, когато стана първия локдаун, затвориха всичко и аз казах, и къде ще играя? Ей, сега ще си играя на дивана вкъщи с корема. Ще си играя на бременна. Ще си играя на бременна. Това беше 2020, 13 март. Да, тогава заключиха. Да, точно така. Аз я родих на 28 май. След това знаете, че продължиха. Затваряне, отваряне, затваряне, отваряне. Но е било и стресов период, предполагам, защото особено в началото страховете бяха големи покрай този вирус. И може да си представим за една бременна жена, че може би още повече притеснение. Аз не го осъзнавах, защото за мен най-важното нещо беше момента, как ще рода, каква болка ще изпитам, какво ще се случи. Нали? Аз имах друг приоритет в този момент и толкова не мислих за това самия. Това по-хубаво, защото имаше в този период много бременни жени, които в аз не бях от тея голям страх живееха. Да. Нали, дали ще се заразия, пък какво ще стане, ако се заразия, как ще го мина. А по-ред на мисли, как ти протече бременността на жена на 42 годишна възраст? Много леко, даже съм забравила. Браво. Много лека бременност. И след това си имала възможността да си останеш вкъщи с детето. Нещо, което може би при други обстоятелства нямаше да е така. Защото това е много важно за детето. Нали? Родителя да си отгледа детето, да му даде тая любов. Защото ако го, нали, ако има човек, който да се грижи за него, той не може да му даде тази любов, която майката може да даде и тази грижа. Тоест, при други обстоятелства, ти понеже си, как се казва, напориш човек, нали? Щеш ли да се върнеш веднага на работа? Исках. Това? Не знам.
Исках, как го мислиш, ако, нали, беше? Щеше... Ако ми, да, може би щях да се върна. Значи, защото по-добре, че така стане. Ти си актьор и знаеш, че сцената нас ни тегли. Ние не можем без това. Се не се отказваме. Да. А кога се върна всъщност на сцената? Ами аз след като родих, имахме представления от преди пандемията, които играехме и... Играхме, след това направихме към Разградския театър с колеги от Аламинут. Направихме две представления и ги играхме. Но после нещата затихнаха и всичко замря. И сега с приятели, миналата година седнахме на по чаша вино. И си казваме, дайте си направим нещо, бе, да си играеме приятели на сцената. И ей така на майтап, на шега, на чаша вино. И решихме, че ще си направим спектакъл, който се изигра за първи път декември месец миналата година. По наши авторски текстове, ние си ги написахме, направихме диалог и разбира се, с подкрепата на НФК се случи това, защото ние нямахме никакви финанси, нищо. Ей, така, една идея, хоп! Щастие и... за двама се казва спектакъла. Щастие за двама се казва, да. И какво се случва във вашето щастие за двама? Еми, в нашето щастие за двама това са неща, които се случват на всеки един човек и всеки зрител може да се припознае във всеки един образ, който ние пресъздаваме. Това са жени, които всъщност живеят в един илюзорен свят, защото те не възприемат реалността, защото реалността много често е много тежка. И човек, за да се спаси, започва да живее в негов собствен свят. Вие с Ива Панева, с която сте създали спектакъла и сте съавторки, така да се каже. Действително си играете две жени. Кои теми са важни там? Кои теми излизат от този спектакъл? Ами темите за работа. Семейния живот, въобще пътя, който извървяваш, минаваш през всякакви перипетии в работата си, в семейния живот, имаш дразги, имаш това, нещо не е както трябва в реалността, но ти си човека, който ги извърта нещата и заживява така, че да ти е угодно и удобно. И тогава можеш да се наречеш щастлив човек. Тоест от нас зависи. От нас зависи щастието, да. А вярно ли черпиш идеи за работата ти като актриса от дъщеря ти, която е 2 на 2 и малко? Не само тя. Според мен тези същества, те са невероятни. Те идват... Това са най-големите импровизатори. Тя постоянно играе някакви роли си играе, ама е толкова убедителна в това. И аз викам, ма гледай това как ще ми помогне сега за даден персонаж. Просто е страхотно. Да, ние виждаме тук сега как, нали, сена, като китара беше такава, пък напрекъсто нещо се изявява. Децата действително с тяхното любопитство, понеже не стихващо, и въображението им сега тепърва се развихря, и действително са разкошни за наблюдаване. Разкошни, ама тя не играе и театър. Тя играе и като играе нещо, тя търси внимание. И, ама ние си говориме с баща и си имаме някакъв диалог и тя: «Бябо, пляскате!» И ние пляскаме. Бябо. Да, бябо! И ние при всяка нейна изява трябва да викаме «Бябо» и да пляскаме. И ние пляскаме. Редно си е спектакъл без аплодисменти накрая. Не може. Ето, от малка знае. Остава само да започне да продава билети. Вече нещата ще станат съвсем истински. Ето, много хора са започнали така. Ти, в смисъл, помниш ли твоето желание да станеш актриса, всъщност как се роди, на каква възраст се роди? И първите проявления. Еми, то дойде спонтанно. Може би бях... А то може би е било на подсъзнателно ниво, но на 15 години си спомням, че по телевизията бяха обявили, че има училище 4 по С. Аз това училище завърших. На Николай Георгиев, да, в 22-ро. И веднага викам, аз ставам артистка. Отивам и кандидатствам, приехаме и така тръгна моя... И ти от тинейджерка всъщност, да, от тинейджерка се занимаваш. Да, от тинейджерка се занимавам с това. По-късно завърших ВИТИС, то беше ВИТИС, сега е надпис, в класа на професор Енчо Халачев. После отидах, бях в трупата на сатиричния театър дълги години. А от ерата на бездрехи, кои сте най-ярките спомени? Спомням си, че трябваше да пресъздам образа на блондинката. И то на... така на нелепата блондинка. И тогава имаше зрители, които пишаха, та е много тъпа, та е, не знам каква. И аз казвам, явно добре съм си изиграла ролята, защото това беше идеята да се пресъздам. След като хората са повярвали. След като хората са повярвали, че, нали, това, което казвам, е истина.
А всъщност беше роля. След това този образ. Защото в един момент, когато ярко станеш популярен през нещо, което си върви ето с образа, по някой път, то след това не можеш да се отделиш от него при теб. Имаш ли такъв... Тази неизбежна асоциация. Да се отделиш в съзнанието на публиката, имам предвид, не в своето, разбира се. Смятам, че бързо, много бързо се отделих. Затова сме и артистите сме... Хората бързо забравят някои неща. Да. Хората бързо забравят, а пък и след това минаваме в други роли и трябва бързо да си гъвка. В една от ролите си се срещала на снимачната площадка с брата на Джулия Робъртс, Ерик Робъртс. Какво впечатление ти направи този човек? Земен. Изключително земен, изключително естествен, изключително нормален човек. Просто нормален човек. Аз като се явих на кастинг, не знаех, защото аз преди това се явявах на кастинги за американски филми и се ме взимаха за някакво чудовище, играех. Някакво чудовище, да. Чудовище и викам, пак ме викат за някакво чудовище. Какви чудовища си играла, например? Какво си има преди чудовище? Примерно водно чудовище. Да, точно така. И ми слагаха една маска, играех точно такова чудовище, психично болна жена играех, с която правеха експерименти и накрая убиват, отдавят я. И тя се преражда сам след не знам колко стотин години. И ми бяха сложили една маска огромна с една коса до глезените и трябваше да се потопя. То се снимаше под вода, спомням си, че снимахме в един басейн под вода и трябваше да ме заключат, нали, за да не изплувам, да не взема да изплувам нагоре. Морското чудовище. Да, нали, трябва да играя и да мине главният американски актьор и аз така и да го отдавя. И ме бяха вързали с един катинар за крака, за да не плувам. 15 секунди е кадъра. Аз съм пловкиня и викам, мога да издържа 30-40 секунди под вода, няма проблем. И казват, в момента, в който заснееме кадъра, просто натискаш копчето и изкачаш. Я добре. И изплуваш. И аз добре. И в един момент, нали, начало, так, потапят ме, а това нещо тежи, тая коса, потапят ме, свършва кадъра, натискам копчето, бре, не се отвари. И викам, ей, сега ще се отдава нелепо, тук ще си умра по нелеп начин. И какво? И в следващия момент, то, нали, има и водолази долу, които са в екипа, и аз почвам. И вече помня, нали... Ти си вика, тая пак продължава да игра. Кадъра вече не се прави на чудо. Много си артистичен, ама стига толкова. Аз вече край. Свършиха, минаха 40 секунди. Накрая едва ме откопчаха и излизам на повърхността. Обаче тая маска, тя между лицето ми и това има 2 см. Тя още е пълна с вода и докато излезе тая вода... За да си поемеш въздух. За да си поема въздух, това беше кошмар. Значи това е било много неприятно. Да, викам, не ми се умира толкова, нали? Да, и то тая нелепа сцена. Чудовище, без да се знае. Това чудовище умря. Само за референция, защото Аватар сега е гореща тема, Кейт Уинслет за Аватар и за Титаник и се налагало да издържа под вода 7 минути и 14 секунди я успяла да направи. Това е невъзможно. Една такава сцена. Чето го някъде. Невъзможно е 7 минути човек да издържи под вода. Една минута... Възможно е 12 минути. Пловкиня ти казва. Не, не може. Добре, ще ви кажа. 7 минути няма как да издържиш. Сега, ти отклонихме се и така и ни казва всъщност във филма с Ерик Робъртс какво игра. Кой беше филма? Филма Циклопът се казва. По време на Римската империя той играеше император Тиберий. Аз бях така главната кортизанка Флавия. И когато се явих, нали, стана дума за чудовищата, когато се явих на този кастинг, сигурно пак ще играя някакво чудовище. А Ерик Робъртс беше страхотен артист 90-те години. Той играеше в всички филми. Аз съм гледал повече филми. Ама аз не знаех, че ще играя с него. И отивам на кастинг, явявам се, имах реплики, бях ги научила на английски. Малко трудно ги научих, нали, защото на английски, на български е друг. Научих ги и ми звънат след 4 дни и викам... Ай, сега ще ме вземат пак за чудовището. И ми звънят и казват, ама ще трябва пак да се явите на кастинг, защото по технически причини записът е изтрит. Аз, абе, пак ли ще уча сега текст на ново на английски? Аз тъмън го бях изхвърлила от съзнанието си. И отивам. Подготвена на ново, викам, голям кръг съм. И режисьора казва, влез. И аз влизам. И той казва, харесва ли ти ролята? Ама аз не съм чела сценария, нали, това, което ми бяха изпратили. И казвам, да. И той, честито спечели ролята, иди да си подпишеш договора. Аз не знам какво ще играя. Да. Знам, че нещо ще играя по-нормално и човешко, няма съм чудовище. Отивам, подписвам си договора и имах среща с приятелка да пиеме кафе. И отивам и тя вика, браво, Танечка, я да видя сценария. Читай. Ти видя ли, вика, с кой ще играеш? Аз, не. И тя вика, с Ерик Робъртс. Аз, о, леле, с Ерик Робъртс. С Ерик Робъртс, да. Вече.
с Ерик Робъртс и се запознахме. Ама той много готин беше, даже понеже нали съм българка и се казах, я си кажи текста, да ме чуе сега. Ама то естествено произношението ми не, няма как да бъде нито английско, нито американско. Обаче той ме слуша всеки път и вика, перфект, перфект. Добре. Добре, и за финала ни кажеш от тук нататък какво искаш за себе си. Да кажем през 2023, че сме в началото и е момент за такива пожелания, поставяне на цели, да, обещания и така. И най-важното, какво може да иска един човек? Здраве за него и за близките му, и детето ми да расте щастливо, обгрижено. Какво друго да си пожелаем? И ние ти го пожелаваме от сърце. Танче, благодарим ти за това.